Следващата ни стъпка е да изтеглим и да направим един toolchain, който да бъде за ARM Non-Linux GNU EAB процесори и система. Това нещо може да се случи като изтеглим от сайта на Code Sorcery едно binary, с което ще се инсталира ще се инсталират компилаторите, които са нужни и част от toolchain-а. За тази цел влизам в юзър папката си и в юзър папката си изтеглям този файл. Добре. Готови сме с това нещо. Така, може да пробваме да го изпълним. Този файл. Ще ми кажа, че нямам permission, но това не е поради някаква разнообразна причина от това, че не съм sudo, защото мога всъщност да пробвам и с sudo да го направя също нещо. И пак ми казва, че не мога да го направя. Заради това трябва да добавим права този файл да бъде изпълнен. Т.е. трябва да може да го направим изпълним. Това става с използването на chmod плюс hex, т.е. да бъде executable и името на файла. arm-2010 и така нататък. Когато може да го изпълняваме, вече този файл става зеленичък. Точка наклона, arm, нещо си. И сега, какво ми казва, че нямам достатъчно памет. Окей, след като вече малко почистих моята Linux машина, е време да стартираме наново файла за инсталация на ARM Non-Linux GNU EAB компилатора. Окей, тук по дефолт се изисква да натиснете няколко пъти Enter. Така, за инсталация си избирате Typical и ще ви пита за абсолютен път, до който искате да инсталирате. Аз лично препоръчвам да се направи този път да ви бъде там, където инсталирахте и Кемо. В Opt, в случай ще бъде Code Sorcery. Наклонена черта Sorcery, долна G++, долна White. Тук обаче имам не Source.
Windsor City. Питаме дали е коректно, предполагам, че да. Тук си му избирате дефолт опцията, която е 1. Относно линковете... Ready to install, ok, и би трябвало да започне да инсталира. Така, докато върви инсталацията, ще кажа, че ако имате 64 битова система, ще имате нужда да си инсталирате също и всички библиотеки за 32 бит, за една 32 битова система. Защото ако искате да компилирате, ако да правите cross compilation от 64 битова система към 32 битова система, вие не можете да използвате библиотеката на 64 битовата система. И заради това е нужно да инсталирате всички библиотеки, които са за 32 битова система. И за улеснение аз просто съм ги написал кои са тези. В презентацията. Също е възможно да ви кажа, че използвате Dash Shell. И заради това, за да не вие, т.е. за да може да скипнете през тази грешка, използвате sudo dpkg-reconfigure PLO dash и след това натискате No. То ще ви изведе един прозорец, даже ще ви го покажа. И от тук трябва да изберете No. И така, сега ако сте, може да влезем в абсолютния път на това нещо. Може да влезем в bin. И тук вече ви е самия компилатор. За теста може да напишем един прост Hello World. И след това си го компилираме. ARM, non-Linux, GNU/AB, GCC, съответно hello, .c-o, hello. Добре. Да, натиснал съм плюсче, а не затваряща скоба на края и заради това ми гърми. Та така, същата процедура и вече го имаме executable файла.